Както вече първо Нюз 24 София съобщи, че синът на фолк звездата Софи Маринова Лоренцо е бил арестуван след като патрул е спрял автомобил управляван от 36-годишен мъж. Полицаите от Пето районно при СДВР направили рутинна проверка на автомобила и пътуващите с водача още двама младежи, а един от тях се оказва 21-годишният Лоренцо. Другият на 29 години е бил обявен за издирване от властите. Според информация, която има от свои източници в МВР Нюз 24 София, Лоренцо е намерено бяло прахообразно вещество в пликче, както и малка мелничка. Полевият тест е реагирал на кокаин. В колата е открита и тревиста маса, която се оказала канабис. Нюз 24 София научи още, че всички са били арестувани, а автомобилът е задържан от органите на реда. Нюз 24 София се свърза с говорителът на Софи Маринова, но той отказа да коментира случая, като подчерта, че нещата не са такива, каквито се представят. Друг източник, близък до ромската певица, неофициално сподели за Нюз 24 София, че Софи Маринова се оплакала, че определен кръг хора се опитват да я изнудят и да точат пари от нея, като през последните години са я превърнали в дойна крава. По думите на певицата, наркотиците били подхвърлени в колата, за да я карат да си плаща, за да отърве Лоренцо от затвора. Иначе Лоренцо трябваше да е на меден месец в момента, след като 25 ноември беше насрочена за неговата сватба дата. Ови, той и годеницата му се разделиха през лятото и както първо Нюз 24 София съобщи, сватба няма да има. Това е пореден сблъсък на Лоренцо със закона. Преди година тинейджерът беше обявен за общодържавно издирване, след като на 21 септември на КПП Русо Кастро е задържан джип с 9 нелегални мигранти, шофиран от 24-годишният Иван С. от София. При първоначалните разпити Иван споменал, че Лоренцо му дал колата и му обещал пари. Пред разследващите синът на звездата отрекал да има нещо общо с това. Тогава в Инстаграм той категорично отхвърли твърденията. Да ви кажа само, понеже ме побърквате, никой не ме издирва. Всичко това е пълна пунта. Не мога да повярвам, че има хора, които вярват. По-късно стана ясно, че сам заедно с няколко адвокати се е явил в районното. След това се появи информация, че Лоренцо отново е спрян за рутинна проверка на излизане от Студентски град след участие на майка си. Тогава той е отказал да му направят тест за алкохол и наркотици, а книжката му е била отнета. В автомобила с него е пътувала и известната му майка. 24 часа по-късно в стори маминото синче показва книжката си и казва, че не му била отнета. Хипотетично, ако Софи Маринова е плащала под масата солидни суми, за да спасява златното си момче, то нищо чудно определени лица да са заинтересувани, тя и членовете на семейството й да си имат ядове, с което да са принудени да бутат тлъсти рушвети, за да им се размине. Назад във времето, когато Лоренцо беше по-малък и не правеше такива бели, животът на Маринова пък не беше по-лесен. Тогава тя беше във връзка с разбойника Гринго, за когото дори се омъжи. Той също беше клиент на Темида неведнъж, дори излежа нелека присъда. По онова време етрополската чучулига се оплакала, че тежката му ръка се е стоварила върху снагата й почти всекидневно. По време на връзката си с Гринго, Совчето е посещавала спешното на Пирогов поне 5 пъти, като при 3 от тях напуска лечебното заведение гипсирана.